Hoće igrao, šampionsko li? Ovo igra. Ja ono šampionsko li igra. Koji je Bešić? Ponapred toga na Jaksi Ljubi. E, ono te Jaksi svoje, vrat. Ovo su silni. A Jaksi svoje, su Jesi, ja znam. Aši komentira mač. Johnny, Johnny, jest papa. Ti kvom mišće, Totno Ajde, i tvaš se finale. Promo smenete ekipi, ti su vrlo. Vreme je za bitka. Final Čampionska liga među odborite na Ajaxi Liverpool. Mahni ti jo. Yes. Do mene sa dvamata igrači. Vankiša и Ицаги. Бих заложил всичките си пари, но не и в B365, защото са мръсни, мръсни Ти блокираха сметката. Защото ми блокираха сметката, сега възможност за реакция 1-0. В първата минута. В първата минута. Едва ли някой очаква такова зрелище, такова зрелищно начало на срещата. Стади бележи. Ливърпул трябва да вземе необходимите мерки. Вата, ти дразиш, добре се махнеш. Знаеши, добре се махнеш. Ти ме пуска заха, че трябва да се разкараш на монитора. Защото не мога да понасят и ще... Хвата да изчезнеш, врате, и да се скриеш някъде. Ама открива го, аз искам да ги питам, защо не мога. Ама не мога да ги питаш нищо, сега докато ти играят в момента. Казаха да... И да се разкараш от екрана. Там некои звъни, беби са две звъни. Явно има още някакъв бебе. Панава. Има няколко гаджета. Аз ще ги кажа на тази, която мисля, че звъни. Бебито 2. Има ли друго бебе? Бате, бате, ти дразниш, братле. Добре, вземи хуй, се махни някъде. Аз съм коментатор на матч. Аз съм Петър Василев. Петър Василев е тук. Специално за вас, за да коментира това зрелище. Зрелищна битка. Атака на Ливърпул, какъв невероятен, какъв изключителен изстрел. Това е просто зрелище. О, какво изваждане! Мане с топката, продължава и я би човек, молец. Един, браво, Ливърпул изравнява резултата в 56-та минута на срещата. Сломам се така, брат. Е, бати напрежението. Ливърпул в карабата, е, бати финала. Омага! Това е така много сериозно, много сериозно. Ако му беше дал настрани, батко му вкарваше. Защо не е настрани? Тежък мач се очертава. Деба неговата. Та ми хареса. Аре бе, греш бе! Как така ще биеш куцу бе? Бати уводяването. Клипа ми е 1900 и гледаме. Леле, само докато ям тук направи сумата и гледам. Ти си платил бе моето момче. Не знам бе брат, тръгнах клипа ми. Най-черният драфт, който не го гледал. Да го гледам, защото е много важно. Брата, ма... 3 часа и половина съм. Не ги избираше на черни, брата. Имаше по-черни, малко си избра там Бел, Мел, си избра си улица нарочно, брат. Кой беше по-черни от Бел? Това да не сме, аз и ти да ги разбираш, кой е по-черни. Те не са чак толкова черни. Да и тук избра си, имаш по-черни, таки е по-слаб по-борис, ти си избра по-силни там. Ти си имаш черни ли си? Не мога да различавате, не виждам вече. Ти най-съотличаваш. Не знам кой е най-черен. Не знам, брат, и ти си много бял. Помниш като мама как те рисувах по-черен. То заводи всички с по-черни от него. Да. Е, какво стана бе, брат? Засада бе, матко. Това засада бе, брат. Те беха трима, как прецени с пас на кой съм... Ими, ако искаш, подай оплакване. Подай жалба. Бет 365. Там не. Кур за бет. Няма да играем. Аре бе, лимон. Много, много сериозна битка между тези два отбора. И какво извеждане там? Подай му, братле! Подай му, моля се, подай му! Добре, вкарвай! Влиза! Пара един за Ливърпул. И Ливърпул, какво прави на праха за праде, а як са там стърдам.
Ливърпул, Барнаба, Аякс. Много добре го изведе. Тук трябваше може би да дадеш малко се позатрудни, но малко хладно кръвно, хладно кръвно изпълнение. На кой? На Фабиньо. Още нищо не е свършило. Така. Явно Аякс се отказаха, сега ще почне да си вкарва автогол, едно време ти така правиш. Не, Ливърпул в никакъв случай не трябва да подценява отборът на Аякс. Страхотно спасяване! Страхотен вратар! Алисон е страхотен вратар! Ау! Вратар имам много повече спасявания в матча, но Аякс губи. Ааа, каква засада, бе? Стига, бе! Аякс опитва да спасява отбора на Ливърпул. Таба, те пусни, бе, брат! Е, ти угът ли си? Гол да ти дам да ми вкараш. Сега ще ти вкарам, не бой се, бе. Гледай, какво става, бе? О, това е възможно за Аякс, която може да се страхотно спасяване! И край! Матча свърши. И Ливърпул. Успява да обърна резултата. Само то няма зад бокс. Ти колко имаш, бе, приятел? Е, бих и аз като една пърля. Минуш две? Крайно време беше да бъде. Това е края на епизода. Абонирайте се и цъкайте камбанката. Аз крайно време да бъде. Не, бе, аз имам две загуби и една победа. И аз имам две загуби и една победа. Да. Само той има две победи. Да го напукаме. И нула загуби. Маме, един час, брат. Не, брат, да го тики свърши.